те получават награда, връчена от кмета на град Пазарджик, господин Тодор Попов. По традиция булката обира парите. Много наследници в тази къща да има. Вашите аплодисменти за група номер 15. Дойдоха ли група номер 5 и номер 14? Нека да заповяда група номер 14. Вашите аплодисменти за тази група вече подгряла, надявам се, в добро настроение. Предложени са от Стоян Короджийски. Наградата ще връчи господин Емануил Христев. Да не се лъзне кмета на Пазарджик, кмета на село Главиница, да са живи и здрави, така да ни посрещат всеки път. И пожелаваме магистрала Сливата Пищолката да е все така пътна и да има пешеходна зона до нея. Ще дам думата на госпожа Лиляна Павлова. Няма ли да отворим вече магистралата? Къде е? Какво чакам? Кой да отвори? Ще отворим и твоята? Ето! Айде да срещам лентата. Ще дадем на кмета на Пазарджик да срежи лентата, ама да внимава. Добре, и на селото те са две ленти. Единият ще среже едната, другия другата. Ама ножичката е малко изхабена, защото много ленти сме резали до сега. И не знам какво ще стане. Полека, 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 кмета е полека. Машала, голяма магистрала се отвори. До година, дай Боже, още една такава. От Минтата до Ишарката. Тази година село, до година град. Това беше група номер 14, предложена от Стоян Короджийски. Нотка на добро настроение внесоха с своето представене. Очакваме група номер 4. Надявам се Ненчо на Платанов най-накрая да са дошли. Ако не, да дойде група номер 7 с Кети Найденова. Група номер 7 готови ли са? Много булки в това село. Надяваме се много рожби да се попълни селото от към деца, детските градини и площадките. Очакваме група номер 8, предложена от Димитър Найденов. Група номер 8. Господин Попов ще връчи наградата. Група номер 9, Наташа Найденова, да заповядат. Група номер 9. Наградата ще връчи господин Емануил Христев. Очакваме група номер 4, предложена от Васил Найденов. Група номер 4. Група номер 4 да заповядат. След тях да се готви група номер 13. Ще чуем и звънчетата им.
Обърнете се, за да ви види и публиката. Да им е честита наградата. Вашите аплодисменти за малките участници. Група номер 13, ако е готова, нека да заповяда. Пишни дами, невероятни излъчвания. Ето ги за всички вас. Наградата връчи господин Христев, кмет на Главиница. Очакваме група, предвождана от Страхил Петров. Това са група само от Дечица. Нека да заповядат. Групата на Страхил Петров, нека да заповядат. Очакваме групата на Страхил Петров. След това да се готви Натка Найденова, индивидуално представяне. Натка Найденова, ако е тук, нека да заповяда. Имаме си гости, за пореден път в Главиница са дошли много кукери, карнавали от различни селца в Пазарджишко. Нека да приветстваме групата на Тони Киров от село Братаница. Това е Натка Найденова. Така, групата на село Братаница, нека да заповядат. Да им е честита наградата и с добро да споменуват Главиница. Очакваме да видим групата село Динката и те ще се представят пред вас, да видим техните карнавали, как са подготвени за днешния ден. Предвождани са от Велина Сенов. Групата на село Динката, нека да заповяда. Наградата връча господин Христев. Очакваме групата от село Памидово. Село Памидово, нека да заповядат на сцената на село Главиница. Те са предвождани от Васил Йончев. Сега ще видим и дядо Мраз, най-вероятно от Памидово. Да. Ето го и дядо Мраз. Традицията вече не е това, което е. Вместо дядо Мраз да подава подаръци, нашия кмет го надари с парична награда. Да е жив и здрав нашия дядо Мраз. Очакваме групата на село Звъничево с предвождащ Дончо Атанасов. Групата на село Звъничево. Вашите аплодисменти за Звъничево.
Маничево с Данчо Атанасов. Наградата сега ще им бъде връчена. Обърнете се и нашите гости и жителите на Главиница да ви видят, разбира се. Очакваме групата на село Ляхово. Айде, Ляхово! Село Ляхово на вашето внимание. Предвождани са от Димитър Асенов. Да им е честита наградата, със здраве да си я харчат. И последните гости карнавали са село Хаджиево. Предвождани са от Михаил Янков. Село Хаджиево и Михаил Янков. Очакваме да ви видим. Вашите аплодисменти за Хаджиево, Михаил Янков. И тази година много групи от Главиница съчетаха различни поколения в карнавалите. И идва най-вълнуващия момент да разберем първо, второ и трето место на кой се пада в днешния карнавал. Нека на трето место, тук на сцената, да застане група номер 3, предвождана от Атанас Вълков. Група номер 3, почетното трето место. Група номер 3, Главиница, трето место, Атанас Вълков и неговите пасажери. Това беше група номер 3 и тяхното почетно трето место. На второ место комисията тази година отреди на група номер 2, предвождана от Стоян Рангелов. Група номер 2, очакваме ви тук на сцената. Група номер 2, ето ги и тях, идват, защото знаят и вече са разбрали, че ги очаква второ место. Да сте живи и здрави. Стоян Рангелов получава наградата. Преди да разберем и почетното първо место, отново ще поканем на сцената Ненчо Наплатанов.
Радослав Христев, нека да заповяда. Ето го Радослав Христев. Той получава награда. Обърни се към нашите гости да те видят. Вече дойде ли Ненчо Наполатанов, да видим и неговия карнавал. Ето го. И сега вече дойде най-вълнуващия момент, а той е, в който ще разберем на първо место кой ще се възкачи. Тази година, 2016, първо место се пада на група номер 1 и Цветан Касамлийски. Наградата е в размер на 420 лева. Група номер 1 Цветан Касамлийски. Група номер 1 Цветан Касамлийски и отличилите се на първо место. Това беше група номер 1. Наградата връчва кмета на Главиница и тя е в размер на 420 лева. В тази група присъства един малък карнавал. Неговото име е Йордан Михайлов и също ще бъде награден. Аплодисменти за малки Йордан Михайлов. Благодарим на група номер 1, винаги да се представя така успешно. Много здраве, щастие и късмет през новата година. Благодарим ви за участие.